Според промените в закона за тютюневите изделия, цигарените кутии трябва да бъдат с тряскащи снимки, показващи пораженията от пушенето и предупредителни надписи. От месец май законодателството е приведено в съответствие с европейските изисквания за производство, представяне и продажба на тютюневи изделия. Според специалистите обаче, човешкото съзнание не е устроено така, че да се отнася подобни картини към себе си. Смятате ли, че могат да повлияят по някакъв начин на някой пушач? Мисля, че да. Защо? Тъй като показват нагледно какво причиняват цигарите. Защото който се пуши, той се пуши. Защото сме пушач. Нищо, не ми изтряскат. Опитвала съм се, спирала съм и няколко пъти, но повече от 40 години пуша. Не, не мисля. А, много са грозни и страшни, но мисля, че няма да помагат. Аз продължавам да пуша въпри. Предвидено е до 20 май 2017 година всички продавани тютюневи изделия да отговарят на новите критерии. Смятам, че има смисъл от тях, защото хората са най-ясно каква е вредата. Така трябва да е. Ами да, знаем, ама продължаваме да пушим. Може на някой да повлияят, на някой да не повлияят. Човек, ако решиш, ще спре цигарите.